Изхранване на мачка. Ма е гладно. Startoval na pomocném podvozku, stejně jako pozdější Messerschmitt 163. Jakmile se letadlo odlepilo od země, odhodilo podvozek. A jeho aerodynamika byla velice dobrá. Сутрин още повече. Това е обяд. Днеска се разсипа. Přistávalo na lyžích. Това е специално котешко мляко. Треперят ни ушите като... Издоено е от котки. Как става, не знам. Ма е хладно или няма значение. Добре, може. Съдейки по консумацията, зве. Еми, това е. Почва да губи апетит, като се нахрани и това се случва. Айде.